златна възможност за сините. Може би някъде тук тотално те можеха да сломят всяка една надежда на Хамоно Спартанс. Огромен, огромен пропуск за момчетата на Станимир Стоилов. Се оказа фатален. Левски определено трябва да внимава за подобни моменти. Каменцули топка в наказателното поле и първия удар към вратата на Николай Михайлов. Топът за нещо интересно от Роналдо. Не се получи изпълнението му, но упорито бразилеца. Много кръст. Кордоба. Брат техника на Хосе Кордоба. За статистиката ето го първия точен удар на Левски. Грешно изпълнение на Гълимер. Топката му открадната от Андриан Краев, за да последва и удар на Уелтън. Намеса на Бонел. И пък едно добро подаване сега на Филип Кръстев. Може да отключи защитата на Хамрун. Андриан Краев! О, това беше прекрасен шанс за Левски. След удара с глава на Цунами. Изчистване от футболист на Хамрун. До каква степен Левски може да се възползва? Андриан Краев. Поредният точен удар. Той обаче пусне в неговата половина, за да може по този начин да се открие повече пространство. И Лабари с центриране от аут линията. Възможност за Левски. Още един пропуск. Отново на сметката на Цунами. И ето как Левски отново си открива повече пространство на контратаку. Уелтън. Един на един с Бяличич. Уелтън решава и да стреля отново в Гълимир. Намери продължението на дясно и опасност пред вратата на Николай Михайлов. Удар, който прелита. Ще се прибере ли Левски с аванс на почивка? Центриране на Кръстев. Изпълнение с глава на Роналдо. По край вратата на Бонел. Точно за старта на второто полувреме се връщаме обратно на стадион Георги Аспарухов. Време за втората част. Левски срещу Хамрун. Сините отново в атака. 0 на 0 след 45 минути. Късо изпълнение и центриране. Боксира Николай Михайлов. Добавка на Джони. Подаване, което попада на крака на Калегари. С центрирането Джони този път успя да спечели въздушния сблъсък с Хосе Кордоба. Изправя на Келиан Вандеркап. Каменцули. Поредна топка от наказателното поле. Николай Михайлов се намесва. За нещастие обаче недостатъчно. Роналдо. Източно него има извършен фаул, така че жълтия картон е в ръката на арбитъра. Официално предупреждение за Родриго Калегари. Още един опит на Кръстев към близката реда. Патрик Габриел Галчев с мощно изпълнение по край вратата. Още един корнер. Обсадата продължава. Левски търси начин да пробие Хамрун. Тази на електризираща атмосфера на Герена. Левски ще опита отново да нарани своя съперник в края. Пак центриране. И на далечната града. Този път прошка няма. Е, след много препятствия, след адски много инфарктни моменти дори, Левски е на път да преживее тази драма с Хамрун. Забавно обаче Хамрун връща 2 на 1. За първ полет така солидната си отбрана позволи на два пъти така да се пропука. И ново центриране на Кръстев. Патрик Габриел Галчев с мощно изпълнение на главата на Емерсон. Още един корнер за Левски изравни. Секунди след като сините възстановиха равенството, погледнаха към плейофите. Хамрун отново излезе напред в резултат. Рейд на футболиста на Хамрун. Но и този път сега пък Машик успява да се измъкне, за да стреля над вратата на Михайлов. Определено влизането на хора като
решението в случая, че това е симулация на бразилец. Игра за Дуспа. От друга страна и Левски трябва да се замислят за тези грешки, които така детински и наивно допуснаха в защита. Смисля за нещо опасно сега и пред Николай Михайлов. Додо очаква подаване и го получава. Каква намеса на Николай Михайлов? Синия капитан в първата дуспа е за малтийците. Появили се от пейката Винисиус Фрейтас, бившия футболист на Лацио. Този, който пръв ще тества мерника си. Сигнал е даден. Фрейтас стреля. 1-0 за Хамрун. От центъра до точката за дуспата, за да могат да свикнат с напрежението, което ще съпътства едно такова изпълнение в финалите за Купата на България. Ще го направи ли и сега? Марин Петков стреля 1-1. При дуспите Левски изравни. Дебело се засилва, праща топката във вратата, 2-1 при дуспите. Цунами се засилва и стреля, Бонело спасява. Следващ на ред е Матю Галимиев. Той откри резултата тази вечер. Николай Михайлов има да си връща срещу Галимиев, но на това да е момента, в който да го направи. Удар на Галимиер. 3-1. Кръстев се засилва и стреля. Хенри Бонело обаче се намесва. Работа завършена пред Михайлов. Къде ли стреля? Този път просто няма. Ахамно.